Здравейте, приятели! Вие се намирате в канала Nikša Gaming и в днешното видео ще ви разказвам за нещо, което може би засяга целия канал, но не и игрите, за които правя видеа. Но преди да започнем, може и да ударите лайк бутона и да се абонирате за канала, за да не изпускате нови клипчета и шорти и така нататък. Нека да започнем. Днес ще ви разкажа едно доста интересно нещо. То е свързано с историята на канала ми. Преди 2-3 години си създадох един YouTube канал. Казва се The Pro Gamer. Там снимах видеа за игри като Geometry Dash, Roblox, Doors. Снимах също мемета и всякакви други подобни неща. Един ден, докато си скролвах в YouTube Shorts, защото ми беше скучно, изведнъж ми изкача едно съобщение. А акаунтът ми е изтрит, защото съм публикувал такива видеа, в които ползвам на някои други хора видеа, които обаче не са ми дали разрешение. И този канал, The Pro Gamer, умря, когато беше на 113 абоната. И на мен ми стана много тежко, защото този целият труд замина в кофрата, меко казано. И трябваше да започна това цялото наново. И се зароди ето този канал, който гледате в момента. Но преди това се казваше не Nikša Gaming, а The Hackerman. Само старите фенове го помнят това име, The Hackerman. Както виждате, може би в по-стари видеа, съм качвал за Geometry Dash. Това е наследено от миналия ми изтрит канал. И просто не мога да повярвам, че съм стигнал тези абонати, които съм в момента, и бих искал тази година да ударим 150 и 200 абоната. Ще съм много щастлив, ще правя ужасно много лайв стримове и гивауейчета. И Nikša Gaming ще продължи да бъде така. Ще качвам пак такива подобни видеа. За игри, разбира се. Ще качвам мемета. Но от миналия канал просто трябваше да се науча, че не трябва да крада на някои други хора видеята без тяхно разрешение. Просто когато гледате някой YouTube канал, няма значение дали ще е MrBeast или PewDiePie или пък мене, например, трябва да знаете тъмната истина за този канал. Например, какъв е повода за създаването, каква е целта му и така нататък. Така че мога меко да кажа, че този канал не е оригиналния. За тези, които ме гледат, за тези зрителите, които може би ме виждате за първи път, да, наистина това е истината. В първото видео, когато беше на Geometry Dash, 3 от вас коментирахте, че съм най-добрият геймър в света. Не е случайно, защото това е все едно продължението от стария ми канал. И ако мога да ги сравня, този може би се развива по-добре, бих казал. Защото преди канала ми умря на 113 абоната. Аз исках това видео да го направя, когато този канал беше на 113 абоната, но нямах възможност, защото бях заед. Но много се радвам за тази цялата подкрепа. Не мога да повярвам даже на очите си. И бих искал да продължате да ме подкрепите така. Аз ще продължавам да качвам по-хубави, по-яки видеа. Мемета, шортове, планираме няколко лайв стрима това лято. И нека да достигнем 150 и 200 абоната. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Надявам се вече, че знаете цялата истина зад него и ще се видим скоро.
Довиждане, приятели! Приятен ден и до нови срещи!